На 23 септември областната структура на БЗНС организира за поредна година църковен ритуал в памет на земеделския лидер Никола Петков, който на този ден през 1947 година е осъден на смърт чрез обесване заради съпротивата си срещу налагането на комунистическият режим. Преди началото на панихидата, членове и симпатизанти на партията поднесаха цветя пред паметния знак на Никола Петков в града. 69-та годишнина от гибелта на Никола Петков отново стана повод за тези, които ценят свободата и народовластието, да спомнят името и саможертвата на един от най-ревностните им пазители – земеделският лидер Никола Петков. 23 септември, тъжна дата от нашата политическа история, особено от политическата история на Българския земеделски народен съюз. Една дата, която ние тук в Плевен от 90-та година насам, винаги тая дата ние пропускаме, винаги я почитаме с една панахида, с която искаме все пак на младите поколения, на тези поколения, които не са били свидетели на тези жестоки събития в края на Втората световна война, просто да знаят и да знаят какви политически дейци има на България и в името на собствената си родина са дали живота си, в името на демокрацията, на свободата, са дали своя живот и искаме да покажем и на младите поколения, че те са пример, както за нас, така и за тях. Така че 23 септември е датата, в която завинаги надеждата след Втората световна война за демокрация в България тази надежда е угаснала. Много от последователите на Никола Петков и на БЗНС с главен секретар Никола Петков намират живота си след това по лагери, по затвори, с една единствена цел да бъдат последователи на делото на Никола Петков. И аз много съжалявам, когато съвременните изследователи, историци, журналисти казват, че в България не е имало дисидентски движения, не е имало опозиция в тия 45 години, както е имало Пражката пролет, както е имало 56-та година унгарските събития, но искам да им кажа, че БЗНС с главен секретар Никола Петков започва борбата срещу тоталитарния режим още непосредствено след Втората световна война. Като примери мога да дам и Горянското движение и това, че хиляди негови последователи намират съдбата си по лагери и затвори, така че дисидентството в България не е само от 89-та година, от клубовете за гласност и демокрация, но е още непосредствено след Втората световна война. БЗНС дава най-големия отпор на зараждащата се тоталитарна власт, като единствената политическа партия в бившите социалистически страни, обявена извън закона, е БЗНС с главен секретар Никола Петков и неговите поделения ЗЕМС и така нататък. Така че това трябва да се знае от младите хора, че наистина битката за демокрация и за свобода е започнала още непосредствено след Втората световна война. Трябва да си признаем, че всъщност вашия патрон дава живота си, именно устоявайки принципите на Търновската конституция и еднакво недолюбван, както от Фердинанд, така и от последвалия комунистически режим. Човек до край устоявал идеите си. Трудно ли е в днешно време да има последователи като тези дейци, като Никола Петков? Изглежда в днешно време много трудно могат да се намерят такива хора. Може би исторически събития сега са по-различни от това, което е било тогава, но в крайна сметка това, че в България не се случиха добри неща след 10 ноември, такива неща, които се случиха в средноевропейските страни, като Полша, Чехия и Унгария, може би и това е една от причините, че няма последователи на Никола Петков, които така твърдо да устояват тези принципи, които да подобрят живота на хората. И наистина след 25 години ние виждаме, че все още демокрацията ни е много крехка, има свобода на словото, но това не означава, че ние сме наистина икономически свободни.
Благодарение на областната структура на Земеделската партия, за 26-та поредна година в Плевен, датата 23 септември се утвърди в българската национална памет като ден на Никола Петков и на всички паднали в борбата за демокрация. По традиция в Плевенската църква свети Николай Мирликийски чудотворец бе отслужена за упокой на панихида. На нея дойдоха също кметът на Плевен Георг Спартански, членове и симпатизанти на БЗНС от Плевен, Долна Митрополия и Червен бряг, представители на десни партии. В този ден, наред с преклонението пред една достойна личност от българската история, земеделците издигнаха глас и призоваха младите да помнят и знаят как трябва да бъде защитавана идеята за свобода, независимост и демокрация в днешно време. Защото и след толкова години сме свидетели, че все още не тържествуват идеите, заради които си отиде Никола Петков, каза областният лидер на Земеделската партия Милчо Илиев. От една страна процесите, които протичат в този момент, са още процеси, с които не е завършена борбата за демокрация. Не е завършена до край борбата за демокрация. Защото наистина тогава, когато е било много по-трудно, ние сме в един блок, който трудно е могло да се търсят извън каноните на бившите комунистически партии решения на проблемите с демокрацията и свободата. Сега е момента, може би в настоящите години, напълно да се извоюват всичките тези идеи, които е имал Никола Петков и за които е отдал живота си. Сега е времето, в което наистина демокрацията и свободата трябва да победят в България. Какъв е пътя към това? И специално, що се касае до БЗНС-то, на него никога не му е било лесно, можем да си го признаем. БЗНС винаги се е явявал на политическия хоризонт след национални катастрофи в периоди, в които никой не е искал да управлява страната. Така че такава роля е отредена на БЗНС и може би и сега, ние участвайки в реформаторския блок и в управлението на страната, чрез Министерството на отбраната, наистина показваме характер в духа, в който би трябвало нашата държава, нашата страна, нашата родина да се развива напред.